Пица с оризовки трио формаджи, богат на белтъчини, без глутен и брутална на вкус. Трябват ни 8 оризовки, които натрушаваме на дребно, след което към тях добавяме и 3 яйца и щипка сол и разбъркваме. Получената смес изсипваме в малка тавичка, аз използвах 20 на 20 см върху хартия за печене, разстиламе равномерно и изпичаме за 10-12 минутки на 250 градуса в предварително загрята фурна. След което върху блата добавяме 100 грама доматен сос и идва ред на първото сирене, 100 грама котич, нискокалорично, богат на белтъчини. Разнасяме го върху томатите, след което добавяме и 50 грама краве сирене. В случай аз го натруших, вие може да го настържите. И идва ред на третото сирене, 80 грама полумаслен кашкавал. Добавяме и малко чубрица отгоре и изпичаме за нови 7-8 минутки на 250 градуса и нашата пица с 3 сирена е готова, като при нарязване на 4 парчета в едно парче се съдържат само 210 калории, 12,5 грама въглехидрати, цели 17 грама белтъчини и 10 грама мазнини. Рецептата е изключително бърза и лесна за приготвяне и е подходяща, когато сме на калориен дефицит и имаме за цел да сваляме килограми, хапва ни се пица, но не искаме да нарушим нашия хранителен режим. Запазете я, опитайте я и ще очаквам вашата обратна връзка.